ми сладки шишарки мои, айде! Хайде на закуска! Да, Кемъл, наспах се, а ти? Ами, обух си полата, а ти? О, ти панталона, да. Ами, ще ми се обадиш след 3 минутки, да. Айде, чао. Айде, сладка. Здрасти, майче. Здравей. Къде е брат ти? Не го знам. Миле! Миле! Мане, мама, как се гъне толкова младиче, сладкото, мане, мама! Айде, я ще по-бързо, че она инфлация на дивана и сега ще дойде. Какво ви казва? Я закуска. О, съседи. Моля? Здравейте, съседи. Всяка вечер ми спи в къщата, съседи ми вика. Какво да ти викам, бе, Виле? Пробвах с Вилица, сърдиш се. Здрасти, Гао! О, дзупа, здрасти. Здрасти. Леко се гъне. Мога ли да приседна при вас? Не. Благодаря. Дай на мене. Не може. Добре, аз ще взема това. Лиляно, хайде, мамо, само една филийка изяш, няма да те карам нищо повече, ме сладка да хапнеш. Моля ти. Какво го насилваш, момичето, като не ще, че изям нейната пилийка, ето е. Да? Гърши? Ало, да, Кемъл, ти ли си? Да, добре съм. Да, чакай да си взема червилото. Момент, дай го това, бе, виж какво ще смъсат тя. Това нещо сега. Извинете, ще може ли да замълчите, защото провеждам важен разговор по мобифон? Мама, сладораната, тя говори, мама, по мобифона, говори по мобифон. Говори, напречеш. Тихо, че така да говори по мобифон! Тихо, бе, Дай, Гао. че ме отъпа, бе. Ало? Добър ден, аз съм майката на Рилето, да. Прощавайте, тук сме малко емоционални. Вие Камилата ли сте? Камилчо, моето момче, виж сега. Моля да се накарайте, Лиляна, поне една филийка да изяде напоследък, само червило яде това момиче. Нека те е сладко, червило ще яде, какво да окажа? След 3 минути, да, чао. На, ябълките. На. Моля те, бе, Лиляна, само една филийка. Замръзни! Някакъв за малко, няма да съм тук. Айде. Кой да бъде? Майко! Аз съм Панче. Виле! Аз съм, бе! Кръстак! Инфаркт ще получа! Няма здраво, не бой се, няма да получиш. Абе, рачо, бе. Ама как изкараха кълите, а? Направо. Изгарани. Кой сте направил на урод? Отчет, службата ми е такава за урод. Уродска. Уродска, ама ако не тази уродска служба, всички тук ще изпукат от глад. Някакъв ли само лайка остана? Добре, няма. На кой си направил, бе? Глей са. Служебна тайна е. Айде. А познай тук тръпът. Какво познава? То не нищо не прави. На морско конче. На Батман? Добре, чай, ще ви помогнем, глей са. Внимавай всички. Ти си се направил на пчеличката Майя. О, си смотан. Търгато по-приличен. Комал, бе, Гао! Комал! Глей го, бе, ученото си е учено. Дай да биеш така детето! Нали няма да следва, какво? Нека да свиква. Да свиква. Добре, бе, Раче, ма що си се направил на комар? Нали ти казах сега, бе, братчет, служебна тайна сега, как да ти издавам? Каква служебна тайна се правите на комари? Добре, ами като толкова много искате да знаете, ще ви разкажа, обаче... Ключ, нали? Разбрали, за тебе се отнася. Ага.
шеф каза комар и аз се накомарих. Веднага с подръчни материали и ей го сега пред вас седи един комар. Баш папатак. Така. Най-главният цел папатак. Пръв от колегите се спретнах и една работа. Комара какво прави, Лиле? Жили. Лиле? Хапе. Гаро? Фърка. Така. Комара фърка. И като види нещо сочно, харт! Забива му жилото. Мали. И аз така, разбираш, като видим лъскава колица, някой е по-лъскава такава, прас жилото и източвам код може. Бензина! Нафта! Не дай да биеш детето, казах. Ти не ме даваш акъл по възпитанието на децата. Какво да дава, как няма? Източвам, казах, квот можем. Какво можеш да източиш? Сещаш ли се? Както съм се маскирал като комар, спирам одеве, значи, чекай малко, чекай, така. Спирам, значи, одеве, излитам от крастите, разбираш, и стопирам един Мерцедес. Чисто рост, ти казвам, сълза. А зад волана ми се кипри един келеш 92 набор, като това тук моя. Айде, не бъде. Айде разминати се, ще черпиш. Викам аз. Какво се прави сега с тебе? Той вика, какво кажете, това се прави. И го почвам аз, както му е реда. Я ми име книжката, я документите, я картончето за преглед. Изряден ви казвам. Изряден. Правилника повече от мене го знае. Няма да го за какво да се заедеш. Така. И той тъкна, че мисли, че е минал метър и аз му забивам живото. Къв си ти, бе? Безработен. Не бе. Сам си го проси. Вика, господин водач, питам ви, откъде закупи Мерцедеза? И той? Вика, от един магазин. Къде това, бе? Вика, не помна сега, там е баничарница, май. Гражданин водач, въпросът ми е, откъде пари за Мерцедеза? И той? Той вика, намери ги под една пейка. 150 000 марки под една пейка. Това пък съвсем. Не бе, вика, по 2 пейки ги намери. Под едната 100 000, по другата 50. Като за капак му забиям още по-дълбоко жилото. Ами данъците? И той? Данъците, вика, братова ги събрах. Не съм ти брат аз и те питам за данък общ доход. Ле, вика, жив да си, такъв не съм се сетил да събирам. И сега какво? Накрая му казах, че съм забравил кой джоб точно съм му прибрал документите. Ети адреза. Пак като се сетиш откъде си намерил парите, заповедай да си поговорим, защото ако трябва да погледнем закона, нали, сметър знаеш. Добре сте си вие, добре. Да, малко я похапнем. Атлет, аз отивам да взема един душ. Ало? Кемо, да? Ще ме водиш на дискотека до вечера, супер! Кажи му да ме закара до университета. Брат ми иска да го хвърлиш. Не искам да ме закара, че последния път не си ме хвърли. Последния път нещо си го бил хвърлил. Добре, чао. Но първо да какво иска да участва? Каза добре. Супер. Айде вие отивайте на училище. Това няма го едеш, нали? Абе, вземе. Бащия. Айде, тръгваме. Айде. Да? Яна? Бегай. Чао, Слънчица. Аре, ми видя, аре. Чакайте. И тук ли оставаш? Има си хаз. Аз отивам на работа. Айде. Кажи на Рашо, че след обед ще дойде едно момиче за домашна прислужница. Казваше се Никифора. Да. Да уредят въпроса с назначаването и парите. Айде. Слушай. Айде виждане. Раше, голяма лудница у вас, бе. Питаш ли ме мене? Какво те питам, нали знам? Аз предлагам да се умеришем на ракия. Какво? В 8 часа сутринта? Може. Като какво? Като Батмани. Айде, Раше. Опа!
ампулата се изпразнила, бе. Еми, много често употребяваш. Да не съм сам. Дай да ида до аптечното да взема още една. Много често ходиш до аптечното, бе, братче. Не често, бе, раче, само като се изпразни отивам, ко? Айде, беги. Стигат. Рецептата я знаеш, нали? Абсолютно. 100% едно към едно. Слушай, Виолета каза, че някаква момиче шело да дойде тук за домашно шело да дойде, да я назначиш. Ай, Знам, ще купа хлеб и до пазара за сира реши, да не е страшно. Да. Влез! Чей малко, чей Гибъл, чей малко, чей. Охо! Добър ден. Вие ли сте тук, Сапоной? Ние сме, нещо, не ме ли помниш? Чей малко, че без при полиция. Какво се правим с тебе сега, бе? Еми, какво така ще то ще се прави? Какво да кажем? Ще сме тук да се правим. Чей малко, чей се. Седи ли се откъде намери тия марки? Аз ти казах, бе, под една пейка. И още под една. Аз така съм си от малък. Къде бръкнем пари вадим. Айде, бе. Глей сега тук. Как му е бил ли тъй да изпускате, бе? Глей сега тук. Глей сега тук 10 000 лева. Те ми ги пребери да не събират прахоляка, бе. Я гледай. Я бръкни някъде другаде нещо да съм изпуснал. Глей сега тук, режиш и това шкафче тук, глей сега. Бива ли така, бе? Още 10 000 лева. Гледай, какво нещо, не знам къде оставам пари, иначе. Я бръкни нещо да видим книжката за Мерцедеса, дали ще намериш. Я да видим дали ще намерим някаква книжка тук. Оп! Я! Гибо не иди, упрей са работата, идва. Айде, заповед. Заповеде. Оп! Много сте бързи вие това, бе. Ай, благодарско, старши. Ти къде живееш, бе? У Симеоново, една скромна вила 1000 квадрата. Ясно, значи с тебе пак ще се виждаме. Кога? На Комар 3 ще се видиме пак. Ще се подготвим по-дебел, айде. По-дебел се Айде, благодарско. Какво ще ни правим тия, бе? Айде. Да! Лез! Добър ден. Добре. Може да влеза. Вие влезнахте вече, когато питаш това. Аз може ли да... Къде? Тя е много високо. Много малко си се хранила. Бра! Заповядайте, седнете, госпожо. Госпожица. Господице. Какво се правим с вас сега, бе, господице? Каквото кажете, това ще правим. Я да видим, сега, как ви беше името на вас? Ники. Чакай, бе, господице. Това, Ники, това мъжко име, бе, не така? Мъжко. Дай ми мъжко, има и женско. Аз съм. Женско? Ти си женско, значи? Женското съм. Ами, я ли, други имена имаш ли? Никифора Стоянова Стопанска. Да, не са Стопанска, Стоянова. Това всичките да са. Ако учиш да ничаш така, господице, нали? Така. Чакай, бе. Аз, къде те спирахте? На Стамбулийски ли беше? Аз оттам не минавам. Чак. На булевард България, след моста. Знам, там, нали там? Бе, нямам спомен, нещо. Амнезия. И ме е хванало. Нещо, нямам спомен. Ама така кажи, бе, господице Кикиморова. Никифорова. Господин Сапонянски. Сапонов, Кикиморова. Значи така му викате вече вие на тая работа, нали? Спомен нямате. Ясно. Сега. Значи спомен викате, нали? Добре. Сега, значи така. Я ми кажете, като нямате спомен, имате ли спомен на преглед, кога минахте последния път? Да, преди 3 години всичко ми е врат. Да. Ами, така, да ми кажете талона, да ми го покажете, да го видим. Да, в болницата. При главния лекар. Доктор Потап, аз го познавам, бе. Колко лекари са ми минали пред ръцете на мен, знаеш ли, господице? Значи талона в болницата, така. Яви ме тия неща, мене много ме интересуват така дребните работи. Много са важни. Аптечка имаш ли? Боже, не дай Боже, моля ви се, ако нещо се случи, вие ще ми дадете вашата, нали? Ще отида. Дали ще ми дадете? Нямаш проблеми, бе, господице, ще ти дам. Ще ти дам всичко, ще ти дам.
пожаровесителче? Да? Пожаровесителче? Ми там нали има пожарна, ще върнем телефона и момчетата ще... Стойте! Абе, вие сте голем смешник, бе, нещо да сте артистка. Не, глупост. Така, значи като гледам сега във вашия случай, можем да говорим за некъде от порядъка около 30 000 лева. Зависи. Чай сега, то зависи, защото ако трябва да погледнем закона, нали така да се каже, сумата ще отскочи над 80-90 хиляди. Да го погледнем. Господице, така ще отскочи сумата, че направо ще ви се смръзне усмивката, така както ме гледаш. Да се свърза! Защо да скача? Господице, дей така, бе. Значи, значи може да отскочи на 150-200 хиляди. Ми да отскача, той и на 300 хиляди може да отскача. Ама може да отскочи на 400 И на 800. и на 10 може да изскочи. И на 1 милион. Може ли 1 милион? Ами да рискуваме. Нямаш проблем, или спечели или изгуби сега. Знаете ли какво? Дайте да го напишем на един лист, черно на бяло. Вие ще подпишете, аз ще подпиша. Ще извикаме телевизията да ни снима. Вие, аз и милионът, да разбере народа какво правите с хората. Какви неща вършите за тях. Искам просто да ви... Чакай малко. Какво направите сега? Господице! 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 Чакай, бе! Какво ти сте? Господице! Чакай! Какво става, бе, господице? Чакай! Чакайте, кажете ми, Бал! Какво? Бал ми кажете! Не мога да лая, бе! Да кажете ми, Бал! Бал! Бе, господи! Не дай така! Как се случва? Без искам. Много ме развесели ти, бе, да знаеш. Ама и малко акъла ми изкара, дай така инфаркт ще получа. Дай 1000 лева и си отивай по живо, по здраво, да се свършва работа. Викам, дай 1000 лева и да се свършва работа. Да дам! Как така да ви дам? Ти кой искаш, аз ли ти дам? Аз за това съм дошла вие да ми дадете. Така ли? Аз да ти дам? Ами да. Така ли? Да ти дам, ако искаш телевизора да ти дам, да ти ловия в... Или хладилника, един дезик чисто нов съм го взимал миналия. Ама не, парите. Парите, господице, виж какво, тук, който е дошъл по-малко от 1000 лева не е остел, моля ти се, сега. Ма така ли? Да. Ние сигурно... Майтапа си е майтап, нали знаеш? Сирането с пари. Знам, ние сигурно не си подхождаме, аз ще си ходя. Господице, моля, господице, да обичаш, тук, сметам знаеш, Вие така ли го действате вашите? Идват тук и ви дават пари. Айде, моля. Аз съм чистачка и сега това не ми се случва. Айде бе, чистачка била. Така като ме гледаш мен да ти приличам на резервна гума. Приличате на? Какво приличам? Приличате на пръскуван тиган. Айде бе, предано се ви. Аз си виж, че приличаш на Вартбург след основен ремонт. Стига ми, аз си виж ключа ти, носа ти като на френски ключ. Моля ми, не да пъка. Как ми ви срам? Аз говорих с жена ви по телефона да дойдат да ви отгледат децата, да им разказвам приказки за червената шапчица, ето най-я мразя, да ви чистя, а вие тук ме наричате Варбург. Как ми ви срам? Кикимора, вижте сега, бе, аз... Грешки стават, разбираш ли? Тя верно Виолета ми споменава, оня ден говорихме, его Игаро нещо разпраща за момиче. Ма ти да не си това, дето, за слугинчето. А вие, що ми искате аптечка и пожарга си? Аз така си искам. Вие да сте полицай? Не съм. Аз съм счетоводител. Какво го правите по те? Полицай! И това е професия, господице. Нема да обиждаш. Аз сега ще отида в телевизията да дойде да ви види шефа, аз какво правите с хората. Чай сега. Ето тръгвам. Чакай, моля ти се, господице. Ви сега, дай да говориме мъжки. Сега, от днеска, значи си на работа. Нали така? Каква изненада? 150 хиляди. Да, 200 са добре. Месечно, нали? Да, разбира се. Добре, бива. Сега да ви покажем работното место, да видите другите стаи, апартамента. Веднага почвам, да. Заповядайте, само след вас. Заповядайте, господице. Ето тук към детската на сната. Ай, боже, господин Емилиянов! Това вашия апартамент? Да, супер, нали?
балашка къде е? Да, но е прекрасна. Просто Страхотна, нали? очарована, Всичко да. си има. Да. Искаш нещо за пиене? Благодаря, аз не пия. Не пиеш ли? Не. Да си гладна случайно? Не ям. Не виж. Сетих се. То ще кажеш да послушай малко музичка, Ами то има ли? ако знаеш какво страхотно пъче имам, невероятно е. Искаш да го чуеш? Да. Просто те паче. Слушай само искам да си напълно съсредоточена. Да, ох. Слушай. Да. Това ще кажеш, Страхотно е. Слушай само, Ваня, слушай само. Страхотно, нали? Направо е великолепно. Обаче, Геви, ако знаеш какъв момент следва, обаче трябва да легнеш. Бързо, че момента. Бързо, лягай, страхотен момент следва. Бързо, лягай, ако искаш да го чуеш. Че заминава момента. Айде. Къде отиде? Страхотен Да, момент, нали? много е тясно тук. Добре, тогава аз отивам в другата стая да поластея малко. Аз мога ли да стана? Стой, тук е сядено. Ой, Боже Господи! Как ме сплашихте? Спокойно бе, коя си ти сега? Ти си това новичката. Да, може би. Бучка! Какво е това? Кое бе? Това е взаимоотношения. Приятно ми, аз съм Гаро. Гери. Що ли си Никифора? Нищо, мога така да ти викат. Да. Така? Така викат Гери, да. Така, да, ясно. Какво правиш сега тук? Какво се заседнала? Аз слушах музика, понеже... Чай сега, каква музика ще слушаш? Я чуй сега, вземи прахосмокачката, да чуеш малко как бръмчи наляво надясно. Да почистиш! Тая кочина тук малко да я почистиш. Да, разбирам, но аз не мога да чистя. Що? Нещо да не си ти вързани ръцете. Не. Не. И тогава гледай масата ми. Отиди малко поразтреби, малко работа свърши. Леко ме гледа, да разтребиш масата. Чинийките, хляба да махнеш тук, паниците да измиеш. Но какво това паница? Ти откъде се вземе? Аз из Киев. Да. Паница е чиния. Да, знам, че... Кръгло, дето нали не остава мръсно и трябва да се мие под вода. Да. Това много гадна работа, аз не мога да я върша. Ти добра ли си? Да? Деца можеш ли да гледаш? Дечица? Не, аз никога съм нямала деца. Не те питам дали си имала или си нямала, бе. Можеш ли да гледаш? Да ги дъркаш нещо, да им разправиш? Не. Това е много ужасно. Тези малките, те бягат напред-назад и реват и бигат и се качват отгоре. Аз получавам стрес от тях, не мога. Ти като нищо не можеш, за какво са те взели тук на работа? Аз съм на гости. Понеже ние мислим да се женим и аз съм дошла да видя апартамента тук на гости, да се запознаем. Да се жениш? Да. Как бе? Та неговата знае ли? Коя не? Как коя бе? Жена му? Той е женен? Как да не е женен? Отдавна е женен? Господи! Простак, идиот, измамник, безсрамник, негодник, гад, неземна и такава! Как аз го мразя! Какво направил той с мене? Аз едва ми за крайна! Какво ще правя сега? Кажете ми, о Боже Господи!
Знаят ли? Кои деца? Ти нямаш, аз нямам, кой има? Той има деца. Ми има! Две! Момче, момиче! Симпатично. Боже Господи, какво да правя? А как мъженият представ ми води, какво да правя сега? Чакай да увидиш, ей! Къде че ходи? Чакай малко, бе! Чакай, бе! До България и за крайна. Мълчат! Слушай, бе, момиче! Да. Това, ако дойде тая жена му, но това ще те разпердочили като мокра кокошка, бе! Боже Господи! Сега ужасно, бе! Моля ти се, бе! Ще ти откъсне главата, ще ти откъсне! А добре, аз какво да правя после без глава? Защо? Господи, той така постъпил с мен. Сега с глава, без глава, в този случай няма голямо значение. Слушай, ела ти с мене. Къде? Къде? Ела да те скрия! Нали не искаш да си без глава? Да. Сега, ела ще отидем в моята гарсонярка. Да те скрия малко, да видим какво правим, да помислиме малко. Хайде, давай, че сега гърците се изнасят, немците се изнасят. Не, хората да дъхват! Молчат! Ходи! Хайде! Апартамент толкова голям, че сам докато го обиколиме. Откъде е бачна? Не. Чакай от тук. Трай. Това е моя тук. Леле, папаченика на панца. Аз съм гей! Леле, това съм душа и сексуалист тормоз. Дай, Боже! Добър ден. Добър ден. Емо, може би това е новото момиче? Да, мамо, това е някакво ново момиче, аз за първи път го виждам. Аз съм новото момиче. Приятно ми е, Виолета се казва. Мамо, не, слушай, тя наистина е някакво ново момиче, аз... Ти пък не се притеснявай толкова много. Аз тъкмо хващах прахосмокачката. Емо, как можеш такова нещо? Аз не я познавам, мамо. Ти мълчи! Дошла ни на гости и ще хваща прахосмокачката. Заповядайте, моля ви. Мамо. Седнете, извинявайте, масата не е разтребана, защото имаме тук нахалници вкъщи. Ама аз за първи път не виждам. Служи плика там. Аз много се радвам, че вие така сте решили да ни дойдете на гости. Той Емо е малко срамежлив. Но иначе е много смешно, момчета. Да, искате ли едно кафе? Кафе? Не искате ли аз да ви направя? Моля ви се, как така вие ще ви направите? Емо, много е сладка. Тя пък мамо. Ей, ти пък се изчерви вече. Ами, аз ще ви направя, вие сте ми дошла на гости, това е мое задължение. Аз мога да готвя. Сериозно? Ей, ти пък стига толкова. Това е много хубаво, че може да готвите за пръв път. Се случва такова нещо, някой да дойде и да каже, аз мога да готвя. Браво, мамо, браво! Много се радвам. Вие къде се запознахте? Ами, мамо, аз тък му скачам на дивана. Скачам на дивана. Разбирам ги, това са младежки работи. Той така ме изненада. Много е хубаво да ви изненадват по този начин, искам да ви кажа. Когато спрат да ви изненадват, тогава става голям проблем, да. Мен, например, много често забравят да ме изненадат. Да. Последния път Рашо, мъжа ми, тъмън да ме изненада и заспа. Представо, мошенник, не готвих да безсрамят! Ще ги убия просто другия път! Моля ви се, какво правите вие? Защо биете детето? Как же? Така, Женя, вие нищо не знаете, има и две деца, да. Как има две деца? Кога успяхте? Кога? Нищо не знам аз, моля ви се. Аз също нищо не знам, но те са момче и момиче. Гей, не И може ни отдавна не се приближаваш до мен. Коя е тази гей сега? Какво става тук? Мамо, това е моята приятелка. Това ли е твоята приятелка? Ами, вие коя сте? Нали това е приятелка? Аз те повърших пръсмахачката. Да, това го разбрах, може да А това може би е неговата жена. Да, тая още не я познавам. Моля ви се някой тук да ми обясни какво става! Кажете ми, Вало. Мамо, какво става тук? Не знам! Кои са тези хора? Това е брат и това е приятелката му, това е жена му, това е майка му. Боже, брат, ти си бил голям плейбой. Тази иди дойди. Ами тази. Ти да фитнес, ходила ли си въобще? Ква? На фитнес? Да. На фитнес съм ходила. Аз мога и шпагат. Какво правите?
Бутина не знам. Страшно не знам. Кикимонова! Дали се разбрахме с теб? Аз се Дали за заплата се разбрахме? Какво е това сега? шпагатче. Да, шпагатче! Гражданско неподчинение. Това не ти е пред парламента, разбираш. Аз и там съм била. И там си го. Рашенце, моля ти се, обясни ми какво става тук. Коя е тази? Душко, слугинчето бе, нали ти Кое искаше? слугинче? Нищо не разбирам. Слугинче, Никифорова, бе. Никифора. Нали искаше слугинче и аз веднага слугинче. Ами, Никифоре, дето говорихме сутринта по телефона. Да. Ами, така ми кажете, побърках се тук, не знам кой е. Това кое е тогава? Да, момиче. Това Това сте вие, господи. Малък татко, това е гей, моята приятелка за А приятел ми е Виолета, но ти е кажа. Абе, момиче, какво направи, бе? Абе, една курица не мога да изгледаш, бе! Нали ти казах копчето надясно, бе, надясно да изключиш фурната, бе, не наляво да я усилиш, бе! Какво спокойно, бе, апартамента ми кръмна, печката ми кръмна, тапетите паднаха, паркета се ги... Ай, Боже, Господи! Какво направите, бе, ще те убия, бе? Немците сега къде да ги доведа, а? Па тук ги доведи. Аз знам немски, бе. Шнапс, агуркен, каставица, шнапс, агуркен, каставица и капут. Знам немски, доведи ги тук. Добре,